Така, можем ли да си помагаме с готови графики от интернет, поне докато сме начинаещи? О, разбира се, да. Със всякакви графики може да си помагате, стига да бъдат полезни, разбира се. Така, добър вечер. Ами добре, хубаво, може би няма повече въпроси. Добре, помните ли от миналия път колко вида индикатори имаше в техническия анализ? Говорих миналия път, имахме... Т.е. сега да кажем, те са два вида. Нали? Въпросът ми е, кои са те? Точно така. Осцилатори и трендови. Добре. Дайте пример за един трендови индикатор. То всъщност беше най-прости за изчисление индикатор и паралелно пък с това и най-ползвания от... Точно така. Това е пазарната средна. Това е най-прости за изчисление трендови индикатори, пък паралелно с това и най-широко използван от трейдерите. Добре. И дайте пример сега за един осцилатор. Точно така. RSI беше основния, който ние коментирахме миналия път. И MACD-то също така. Добре, хубаво. А какво беше дивергенция? Като дефиниция дивергенцията какво беше? Точно така. Дивергенцията означава разминаване между структурата на цената и структурата на индикатора. Абсолютно вярно. Това е дивергенцията. Добре. Кои бяха градивните блокове на тренда? Така, локалните, точно така, импулса и корекцията. Локалните максимуми, минимуми, те също се заключват между тези импулси и корекции, но самият тренд, той като върви, прави, т.е. градивните блокове на тренда, когато се формира с именно импулса и корекцията. Точно така. Добре. И нали, стратегията беше нашия критерий за сключване на сделка, а пък най-важната характеристика на една стратегия, коя беше? Добре, успеваемостта. А успеваемостта какво беше? Тоест, това е един процент, който какво показва? Точно така, успешните сделки спрямо общия брой изключени. Абсолютно вярно. Ами, добре, то ние всъщност днес именно за тези неща вече ще поговорим малко по-насериозно, точно какво означава успеваемостта и какво е прякото отношение в търговията.
Тъй, че да, за тези неща днеска те първа надълго и на широко ще поговорим. Ами добре. Само преди да започнем, да ви кажа пак, да знаете, тъй като вашия менторинг, знаете, започва тази седмица на 25-ти, за да се регистрирате за него, идвате в сайта на академията, отивате на обучения и ето го него, 25 ноември, Forex менторинга, знаете, за да се регистрирате, избирате събитието, попълвате си името и фамилията, адреса, телефон, избирате си часа, знаете, това е нещо, което го има както 14 на обяд, така и 19 вечерта. И нали, пак казвам, че първата лекция в менторинга, тази, която ще бъде на 25-ти, тя по принцип е безплатна, но вече ако искате да продължите към 2, 9, 26 и 23-ти, като тук обаче са объркани датите, то се падат се поредни четвъртъци, т.е. 25-ти, 2-ти, 9-ти, след което идва 16-ти и 23-ти. Да, това са дадете на менторинга. И за ако искате да продължите от към втората, третата, четвъртата и петата, вече трябва да отговаряте, знаете, на едно от двете условия. Ами добре, хубаво. Сега, днешната лекция се казва контролирания риск в търговията и всъщност в рамките на днешната лекция ще говорим за най-важните неща, които ще ви определят като печеливши в дългосрочен план. Знаете, аз това съм ми го казал още в първата лекция от курса, тази лекция, шестата, тя е най-важната измежду всички останали в цялото обучение. Така че днешните концепти, за които ще говорим, са изключително важни да ги разберете, тъй като това са неща, с които ще се сблъсквате всеки ден, когато започнете да търгувате на пазарите. Само да кажа, да не забравите, днеска ни е последната лекция, обаче последното занимание ни е в сряда. Така че да не забравяйте, че курса свършва в сряда, в практиката, която е последната. Аз имам малко презентационна част, порядъка на 10-15 минути и вече пък към края идеята е да се получи нещо като Q&A сесия, това, което ви останало неясно от обучението. Ако трябва да го повторя, да се върнем някъде по слайдовете назад в лекциите, така че да, да не забравяйте, че в сряда имаме последно занимание от курса. Добре. Самата презентация днес е конструирана около следните опорни точки. Първо ще поговорим за това какво е стратегия. Този термин ще го изчистим още един път, обаче доста по-добре. След което ще поговорим какво е сигнал. В третата точка ще кажем какво е система, като тук основният паралел ще бъде направен между това какво е стратегията и какво е системата. И вече в четвъртата точка, създаване на търговски план, като тук правим оговорката, че ние в рамките на този курс сме ви показвали вече различни начини, по които може да използвате за търговия. Знаете, говорили сте за пробиви на подкрепи и съпротиви, говорихме и за фигури, миналия път пък говорихме и за индикатори, за дивергенциите, а вече в рамките на менторинг ще работим от гледна точка на разработването на конкретен търговски план. Виж, видите, това всъщност са ни три точки, които ще ви карам да си ги запишете в менторинга, които три точки, като гледате една пазарна ситуация и трите трябва да са отчетени от ценовото движение, за да кажете, че имате и сигнал от гледна точка на стратегията. Така че за търговски планове ние те първа надълго и на широко ще говорим. Така, сега, стратегия или управление на риска. Когато един начинаещ трейдер се сблъска за първи път с търговията на финансовите пазари, всички фокусират 100% от целия си капацитет в това да търсят такива стратегии, които им носят 100% успеваемост. Такива стратегии на пазарите обаче няма. Тоест няма стратегия, която да ви генерира само и единствено печеливши сделки. В началото, като тръгнете да търгувате и търгувате в отношение 1:1 риск-възвръщаемост, ще се опитвате да правите около 60% успеваемост. Вече ако задобреете малко повече, може да го дигнете този процент и до 70%. И вече ако станете много добри трейдери, и тук по-скоро не че сте толкова добри трейдери, а по-скоро правите търговия, която се базира на
Тоест, да речем, в един и същи момент от време имате потвърждение от фундамент, от техники, от сентимент анализ, то тогава този процент може да го дигнете и до 80%, но тогава вече трябва да знаете наистина какво правите на пазара. А имайте предвид, че пък и другото, което трябва да знаете, е, че особено на последните години, тъй като пазарите са доста силно динамични заради геополитики, пандемии и така нататък, дори да хванете за няколко месеца успеваемост парадъка на 80%, то най-вероятно след някакъв период от време пазара ще развали този процент и ще ви върне пак в 70 или 60. А и както след малко ще ви обясня, тя по принцип успеваемостта в търговията никога не трябва да бъде самоцел. Но, какво практически означава това успеваемостта на една стратегия да бъде примерно 60%? И нека да си представим следната ситуация. Нека да речем, че имаме някакво нисходящо движение, ето така. И нека да речем, че пазара се задържа под 50 периодната проста пълзяща средна. Така. И нека да речем, че пазара тук успява да пробие нивото на подкрепа през последния локален минимум. Тоест тази стратегия има два параметъра. Първия е да имаме графика, която се задържа под 50 периодната средна, и втория е цената да успее да пробие нивото на подкрепа ето тук. В този момент аз трябва да влеза с продажба, да поставя стопа тук на локалния максимум и тейк профита да го сложа едно към едно. Това е в случая на такава стратегия. И нека да речем, примерно, че тази стратегия има 60% успеваемост. Сега, какво означава това? Това означава, че ако се върнете назад във времето и погледнете последните поне 500 пъти, когато се формира този критерий на графиката, ще видите, че в 60% от тези 500 пъти пазара наистина е реализирал спада и е достигал take profit-а, а в другите 40 обаче е връщал и е удрял stop loss-а. Тоест, когато говорим за успеваемостта, това, което е много важно и трябва да знаете, че успеваемостта е термин, който се дефинира само единствено на база на много голям брой сделки. Тоест за успеваемост от 3, 4, 5, 10 сделки няма как да говорите. За успеваемост ви трябва един много сериозен набор от позиции, през които трябва да мине стратегията ви, и на база на това вие да кажете, нали, какъв е нейния процент на успеваемост. Какво означава обаче успеваемостта от гледна точка на сделката, която вие сключвате сега сама по себе си? Ами означава, че имате 60% шанс пазара да ви достигне take profit, ако в момента ми се случи това нещо на графиката. Аз влеза в сделката и имам 60% шанс пазара да ми стигне take profit, имам 40% шанс пазара да върне и да ми удари stop loss. Това е смисъла на успеваемостта. Тоест, казано по друг начин, когато сключвате сделката в момента на база на стратегията си, вие абсолютно никога не сте на 100% сигурни в нейния крайен резултат. Тоест, сега аз имам 60% шанс пазара да ми стигне take profit-а, имам обаче 40% шанс пазара да върне и да ми удари стопи, примерно този тренд генерално да обърне. И тъй като сами разбирате, че 40% е много сериозен шанс, то вие винаги сте длъжни в краткосрочен план да упражнявате контрол върху риска. Тоест, тук да поставите стоп, да речем, който пазара, нали, да стигне, ако графиката тръгне срещу вас. Това е много важно, да разберете самата причинно-следствена връзка. Риск менеджмента е в търговията е естественото следствие от факта, че ви в трейдинга работите с вероятности. Тоест, като влезна в сделката сама по себе си, няма начин, по който вие да разберете на 100% нейния крайен резултат. Вие работите с вероятности. И идеята на риск менеджмента, че ако тази сделка отиде в процента, който ви е на губещите сделки, да има нещо, което да ви спаси баланса по сметката и да загубите примерно 1 или 2% от баланса по сметката. Защото ако нямате риск тук и пазара тръгне да обръща генерално тренда, сами разбирате какво ще се случи с вашия баланс по сметката. Така че, нали, това отново ще го повторя, риск менеджмента е естественото следствие от факта,
че вие в търговията работите с вероятности. Идеята на трейдера всъщност е в дългосрочен план, като навърти, да речем, определен оборот на сделки, тази успеваемост да се изчисти и по този начин вие да реализирате някаква форма на възвръщаемост. И в общи линии, казано по този начин, трейдинга на първо четене изглежда като много просто, една много проста дейност. Тоест, да, аз имам една стратегия, т.е. изначало трябва да имам стратегия задължително. След като съм изградил своята стратегия, трябва да имам риск менеджмент, т.е. да знам колко рискувам на сделка, да имам адекватна психология, т.е. да знам, че загубите са напълно окей и пазара ще ми удря стоповете. Идеята просто е в дългосрочен план печалите да бъдат по-големи от загубите и да бъда дисциплиниран трейдер, т.е. да търгувам само единствено тогава, когато моята стратегия ми генерира момента, в който трябва да се сключи сделката. По този начин казано, нещата звучат много просто. Да, ама реалността е коренно различна. И вие това много добре го знаете и процента на губещи трейдери доста красноречиво показва, че трейдинга не е толкова лесно, колкото на теория звучи. Защо това е така? Именно заради емоциите. Защото преди всичко вие много добре знаете, ние хората, човеците, сме емоционални същества. И проблем става тогава, когато започнем да реализираме губещи сделки. Това, което искам да знаете, е едно от най-гадните неща, които ще ви се случва в търговията, е следното. Тъй като преди всичко вие работите с вероятности, т.е. имате еди каква си вероятност пазара да поскъпне или да поевтине, трябва да знаете, че именно заради този процент вероятност, стратегиите имат тенденцията в краткосрочен план да ви вкарват в последователност на печеливши или губещи сделки. Тоест, примерно, както е напълно възможно да направиш 5, 6, 7, 8, 9 поредни печеливши сделки, без да бъдат прекъснати от губеща, така е напълно възможно, и това ще ви се случи се някога, да направиш 5, 6 или 7 поредни губещи сделки. Тоест, тези неща в търговията ще ви се случват. И добрите трейдери всъщност се познават по начина, по който реагират в именно такива моменти. И сега това, което искам да ви покажа, само да видя къде е. Аба, ето го. Така. Сега, това тук, което в момента виждате, е моята първа статистика. Това е първата ми реална сметка, нещо, което съм го правил вече преди 6 или 7 години. И сега първо да кажа, това е нещо, което всеки един от вас може да си изкара от MetaTrader-а, т.е. да си изкара статистика от търговията му. Като най-важното нещо, което ви интересува, е тази синята линия. Тя всъщност представлява ръста на баланса като функция от броя сделки. Тоест, само секундичка. Така. Тоест, това е ръста на сметката ви като функция от броя сделки. Тук хората понякога бъркат и си мислят, че това тук е време, това не е време, това са сделките. Примерно на 255-та сделка, моя баланс на сметката е бил малко над, да речем, $12,000. И ето сега, вижте тук какво пише. Total trades, 321. Имайте първи, че това съм го правил за 9 месеца. Тоест, за 9 месеца, с тези 321 сделки още сключени, аз съм успял баланс от $3,000 да го направя $21,000, т.е. чисто ми печалба била някъде около $18,000. И общия брой сделки за тези 9 месеца, които аз съм сключил, е 321, като печелившите от този брой сделки са били ето това тук, което е 204 сделки, което са около 64% успеваемост. Т.е. за тези 9 месеца успеваемостта ми е била този процент. Сега, друго нещо по принцип, което трябва да знаете и което ви го дава като важна информация статистиката, ето това. Average Profit Trader и Average Loss Trader. Т.е. колко средно печелите на сделка и колко средно губите на сделка. Average Profit Trader и Average Loss Trader. Принципно, аз откакто се помня,
Винаги съм търгувал в отношение риск-възвръщаемост едно към едно и тук ако средната ми печалба била $225 и средната ми загуба би трябвало да е $225, но заради тая голямата загуба тук, която виждате, затова средната загуба е мръднала толкова много. Друго нещо сега, което ви дава като важна информация статистиката, ето това нещо тук. Максимум последователни печалби и максимум последователни загуби. Това е всъщност информация, която ви показва от цялата ви статистика, т.е. от цялата ви търговия, какъв ви е бил най-големия, т.е. каква ви е била най-голямата серия на печеливши сделки, без те да бъдат прекъснати от загуба, както и пък тук при губещите сделки, каква ви е най-голямата поредица от губещи сделки, така наречената серия, без те да бъдат прекъснати от загуба. Е, това са тия серии, за които ви обяснявах преди малко. И вижте сега каква е ситуацията. Търгувам си аз, тия 9 месеца, следвам си стратегията, супер съм доволен от резултата, който съм успял да достигна, и стигам обаче в един момент, ето тук, в който стратегията, вижте как пазара, т.е. статистиката пада леко в този надолу, и стигам до един момент, в който статистиката ми, т.е. стратегията, то не е статистиката, е стратегията, ме вкарва в 6 поредни губещи сделки. Т.е. един път ми ударил стопа, втори път, трети, четвърти и така до шестия път, обаче 6 поредни ударени стопа. И сега, тъй като зад мен, в крайна сметка, за последни 9 месеца, тук ви обяснявам цялото това, за да разберете защо психологията и дисциплина са толкова важни. Тъй като обаче за последните 9 месеца зад мене стои едно невероятно добро представяне, което помпа егото ми на супер добър трейдер, нали? Фактът, че имам 6 поредни губещи сделки, по никакъв начин не ме кара да се чувствам окей. И това нещо, т.е. тия 6 поредни губещи сделки, искам да ги избия колкото се може по-бързо и да отида на 7-ма печала. Т.е. моята статистика е да си продължи пак във възходяща посока. Т.е. чисто психологически, факта, че съм реализирал 6 поредни губещи сделки, не ме кара да се чувствам окей. Това искам да го избия колкото се може по-бързо, за да си продължа това нещо във възходяща посока. И сега каква беше ситуацията? Тогава, на един инструмент, валутна двойка, нещо се бях изказали от или централна, май беше някаква централна банка, беше реализирана доста силна волатилност в нисходяща посока, която да речем беше порядъка на 100 пипа. Тоест инструмента рязко се беше свлекал в нисходяща посока. И аз в този момент какво си казвам? Казвам си, хубаво да е, ще влезна тук с огромен обем, да речеме 20 лота, като тези 20 лота така ги бях сметнал, че ми трябваха буквално 4 пипа в нисходяща посока, така че ако пазара падне надолу и ми стигне това ниво, печалбата от тия 4 пипа, т.е. ако стигне тук таргета, тая печалба да бъде толкова голяма, че да избия загубата от последните 6 сделки и да отиде един вид на 7-ма печала. Това ми беше идеята. И са обективно погледнато, като се замислите, има доста висок шанс пазара след такъв агресивен импулс, нали, дори да си коригира малко във възходяща посока, после пак да си падне в нисходяща. Да, ама не. Тук цената се срина с 3,4 пипа, 3,6 всъщност мисля, че бяха. 3,6 пипа бяха, т.е. за 4 пипета графиката не успя да ми прибере тейк профита, след което пак нещо се бяха изказали и графиката върна във възходяща посока. Аз тук някъде получих margin call, тъй като вече загубата ми ставаше прекалено голяма. Аз знаете, когато отивате вече към критичните нива на margin, брокера ви казва, че нали, позицията ви застрашена и добре да вкарате още пари. Аз тогава нямаше как да вкарам още средства и добре, че не вкарвах в интерес на истината и пазара си продължива възходяща посока и мен е тук някъде брокерът автоматично ме стопира, защото просто загубата беше станала прекалено голяма. И ето така всъщност за 15 минути гърмите всичко, което сте правили в рамките на 9 месеца. Защо това е така? И всъщност защо ви казвам, че дисциплината, психологията и риск менеджмента са най-важните неща, които ще го определят като успешен дългосрочен план.
Защото в този пример, най-малкото което е, аз съм си потъпкал под каквато и да е форма стратегията. Тоест тук съм си влезнал просто някъде, защото съм преценил, че пазара просто ще продължи в нисходяща посока. Подал съм се на емоциите си. Тоест емоциите ми и факта, че не съм успял да прибера, тоест да приема тия 6 поредни губещи сделки, съм накарали да влезна с много голям обем и да търся много висока възвръщаемост с сметка на супер висок риск за по-кратък период от време. Нарушила се дисциплината, т.е. тук от гледна точка на стратегията по никакъв начин не съм си спазвал ходовете, които аз съм искал да видя на пазара и търговия в още ни без абсолютно никакъв риск менеджмент. И ето тези неща, като се нарушават, всъщност виждате в дългосрочен план до какви ситуации водят тези работи. Затова в трейдинга, нали, тук вече малко по практически да разберете защо дисциплината, психологията и риск менеджмента са най-важните неща, които ще ви определят като успешни в дългосрочен план. Добре. Сега, запишете си. Колкото по-висока е успеваемостта на една стратегия, толкова по-висок риск можем да имаме на сделка. Така, и колкото по-ниска е успеваемостта на една стратегия, толкова по-нисък риск трябва да имаме на сделка. Така, сега се върнем пак на успеваемостта. Това го говорихме, нали, успеваемостта на стратегията е важна заради две неща. Първо, успеваемостта ви казва дали това, което правите на пазара, въобще ви генерира някакви пари. Защото ако търгувате в едно към едно и видите, че успеваемостта ви е 50%, значи за печалби и забравете. От друга пък страна, успеваемостта ви насочва към това колко риск може да имате на сделка. И сега каква е идеята? Нека да си представим, че имаме една стратегия, която работи с 60% успеваемост. Вашите сделки горе-долу ще идват така. Печеливша, губеща, печеливша, губеща, печеливша, печеливша, губеща, печеливша, губеща, 2, 4, 6, 8, 9, ето ви 10 сделки. От тях от тези 10 сделки имате 6 печеливши и 4 губещи, т.е. това тук ви е 60% успеваемост. Окей. Само че за вас сделките могат да дойдат и така. Губеща, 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 губеща и след тях да дойдат само печеливши, т.е. плюс, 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 плюс. Ето ви 60% успеваемост. Т.е. просто тук се е случило така, че първо да ви дойдат 4-те губещи сделки, после да ви дойдат 6-те печеливши сделки. И сега, имайте предвид, че 60% успеваемост по принцип е ниска успеваемост. Тоест, при тази успеваемост трябва да имате нисък риск на сделка. И сега, ако обаче имате пък висок риск, т.е. не спазвате това, което преди малко написахте, вижте какво може да се случи. Примерно рискувате по 5% риск на сделка при 60% успеваемост. Това означава, че ако ви дойдат 4 поредни губещи сделки, вие ще направите 4 по 5 минус 20% загуба. 20% загуба трябва да знаете, че в трейдинга е много сериозен процент и обикновено когато един трейдер достигне такъв процент минус в търговията си, се приема, че или стратегията е спряла да работи на пазара и трябва да се модифицира по някакъв начин, или пък въобще цялата стратегия трябва да се промени. А в случая ви достигате този процент, защото успеваемостта ви не е калибрирана с риска, който вземате на сделка. А вижте сега, тук пък ако имате по 1% риск на сделка, ще имате 4 по 1 минус 4%. Тоест едно е да имате 4% загуба при такъв при 4 поредни губещи, съвсем друго е да имате 20%.
Другият пък вариант, от другата страна на нещата, представете си да имате една стратегия с 80% успеваемост. Примерно пазара върви, печеливши, губища. Дори да дойде неблагоприятен за вас сценарий, да дойдат само първо губещите, имате две губещи, после ви идват само печелившите. Тук пак сте в този процент на 80 печеливши сделки. Само че сега имате 2, а не 4. Тоест 2 по 5% са минус 10 загуба, след което обаче ви идват само печелившите сделки. Затова, нали, това е идеята. Високата успеваемост затова ви позволява да имате по-висок риск на сделка. Докато ниската успеваемост казва, че трябва да имате нисък риск на сделка. Сега, проблема обаче е, че като го кажеш това нещо и начинаеш трейдера, всички автоматично се втурат в това да търсят такива стратегии, които работят с висока успеваемост. Окей, само че успеваемостта не е цялата картинка. Какво има предвид? Нека да си представим случая следната ситуация. Нека да речем, че имаме една стратегия с 60% успеваемост, която търгуваме в отношение 1:1, и в рамките на месеца прави по 100 сделки. Така. Я сега си представете една стратегия, която работи с 80% успеваемост, обаче в рамките на месеца прави по 20 сделки. А т.е. само че пак я търгуваме в отношение 1:1. Така. Обаче в рамките на месеца прави 20 сделки. Айде сега кажете, според вас, при първата стратегия или при втората стратегия ще имаме при първата или при втората стратегия ще имаме по-висока крайна възвръщаемост. Т.е. къде ще изкараме повече пари? Как мислите? При първата. Точно така. Защо при първата? Защото оборота на сделките е в пъти по-голям, отколкото при втората. Нищо, че успеваемостта при втората е много по-голям. И това, което тук искам да ви наблегна и да знаете е следното. Нас като трейдери не ни интересува просто да имаме по-високи успеваемости. Единственото нещо, което нас ни интересува е, примерно в края на годината, да имаме колкото се може по-висока възвръщаемост за баланса ни по сметката. А не просто да имате по-висока успеваемост. Защото замислете се, по тази логика, представете си една стратегия, която работи с 51% успеваемост. Обаче, т.е. с 1% над границата за печалба. Обаче, ако тази стратегия в рамките на месеца прави по 10 000 сделки, то тогава тази стратегия по възвръщаемост ще бие тази, ще бие и ето тази тук. Така че, затова ви казвам, нали, успеваемостта не е всичко. Нас като трейдери ни интересува, в крайна сметка колко пари ще сме изкарали за съответния период от време. Добре, сега. И в търговията абсолютно всичко започва от стратегията. Знаете, вече това ни е ясно. Стратегията представлява нашия критерий за сключване на сделка. Тоест какво трябва да стане на пазара, за да кажете, че ви имате покупка или продажба на съответния инструмент. След стратегията идва така наречената статистика. И това сега тук е отговор на въпроса след колко сделки можем да проверим процента си. Каква е идеята на статистиката? Едно много важно нещо, което обаче се пропуска от много хора на финансовите пазари, е, че като си харесаш някаква стратегия за търговия, ти трябва да извършиш тест на тази стратегия, за да видиш дали това нещо, което си харесал на практика, има какъвто и да е потенциал да ти генерира възвръщаемост в бъдеще. Това нещо се прави с така наречените бек-тестове. Това е много важна стъпка. За тях ще ви говоря вече малко повече в менторинга, тъй като ще ви карам стратегиите, които ви ги обяснявам, да правите вие тестове на тези стратегии. Т.е. да видите сами за себе си дали работят или не. Имайте предвид, че статистика, т.е. бек-тест на някаква, на каквато и да е стратегия, трябва да правите поне за една година назад във времето, за да имате относително стабилна статистика за това, което искате да търгувате и да бъде колкото се може по-акурантно, трябва да имате колкото се може, т.е. през вашата стратегия трябва да мине колкото се може повече информация за самия пазар. Т.е. за един месец
нали, статистика няма как, няма как да говориш. Трябва и поне една година, за една година да ви мине стратегията, информация за една година да мине през стратегията, за да разберете що годе, нали, какъв ви е процента на успеваемост. След като го направите това нещо, отивате при определенето на риска, т.е. какъв процент на база успеваемостта мога да рискувам на сделка, и след определенето на риска, ковете своята дисциплина от гледна точка на използването на въпросната стратегия. И сега, тук по дисциплина сме имали предвид две важни неща. Първото е, за да сте успешни трейдери и като цяло за да се доближите колкото се може по-добре до това да бъдете трейдери, трябва да приемете трейдинга на сериозно. Тоест, няма да стане, примерно, днеска се прибирам от работа, чакай да подсъка малко биткоина или чакай да подсъка малко еврото спрямо долара, я да видя какво прави златото. Други ден обаче, като се прибереш от работа да те мързи, да си погледнеш пазара, по-други ден пага те мързи и по-други ден чакай да видя какво стана с моите позиции. Значи имате ли готов подход на работа, имайте първи, че много бързо ще напуснете света на финансовите пазари. Тук така не става. И това, което аз винаги съм казал, ще го кажа и на вас, е няма как към финансовите пазари да подходите с идеята това да ви бъде хоби. Това няма как да ви бъде хоби. Нали, защото хобито по принцип, като си харесваш нещо да ти бъде хоби, това предполага, че ти ще го правиш от дъжд на вятър. Просто като сетиш за него, примерно, че ти се правят глиняни съдове, или че ти се бе, или че ти се пише поезия, да речеме. Тук не е така. Финансовите пазари няма как да имате този подход, както го имате, примерно, при хобито си. Не ме разберете погрешно. Аз съм напълно ясно с факта, че всеки един от вас работи през деня, на пълен работен ден сте, има хора от вас, които, да речем, работят и по 12 часа и нямате възможност да следите пазара през деня нон-стоп. Но не е това идеята. Идеята е да следиш пазара, да го погледнеш един път, да речем, през деня, но това нещо да го правиш консистентно. Мисля, не знам дали беше във вашата група или в обедната група, но май на миналата лекция ми питаха да кажа за начинаещите към какво трябва да се, към какво в начало трябва да наблягат. Ето на това трябва да наблягате. Да се учите да следвате консистентно стратегията си. Можеш пазара да го погледнеш един път през деня, но това да го правиш всеки ден. Можеш да го погледнеш два пъти през деня, но да го правиш тези два пъти да ти бъдат всеки ден. Така че това е нещо, което е много важно и тук, нали, дебелско не подчерта, тръгнете ли с идеята, ако тръгнете по-скоро с лекомислието, че разбиращи пазарите са едни лесни пари там, които ме чакат аз отида да ги спечеля, много бързо се вкарате в този процент на 80-90% губещи трейдери на пазарите в дългосрочен план. Така че, нали, нещата са много по-многопластови и една идея малко по-комплексни. От друга пък страна, като говорим за дисциплина, това, което също искам да ви кажа, е, че и това е между другото пък нещо, което ще го видите доста красноречиво в менторинга, трябва да търгувате, т.е. не в началото и като цяло, трябва да търгувате само и единствено тогава, когато вашия критерий за вход се формира на графиката. Т.е. когато стратегията ясно ми показва, че тук трябва да купиш или тук трябва да продадеш. Един невероятен цитат на Сорос, който аз винаги много съм харесвал, е да знаете, че ако намирате адреналин, тръпка или удовлетворение от търговията на финансовите пазари, значи това невероятно не го правите като хората. Защото търговията като процес е нещо, което е много скучно. Тоест, следа си графиките и трябва да цъкна позиция само тогава, когато се формира това, което аз искам да видя на съответния финансов инструмент. Запомнете по принцип, че 90% от най-красивия и чист трейдинг е чакане. Тоест, така наречения овертрейдинг, прекомерното търгуване, тогава, когато, да речем, в рамките на деня имаш по 10-15 сделки, 20, да речеме, то това е нещо, което със сигурност дългосрочен план ще ви обрече на провал.
И има, разбира се, и друг вариант, да тръгнете от риска, от него да хванете стратегия, след това да си изкарате статистика, да определите своя дисциплина, но аз и съветвам да си карате по стария път, хваща стратегия, вади статистиката, определяш риска и на база на това градиш вече и дисциплината си в търговията. И сега цялото това нещо всъщност представлява система за търговия. Тоест системата вече е вашия цялостен подход от гледна точка на търговията на финансовите пазари. И виждате всъщност, че стратегията са едни 20-25% от цялото това нещо, от което ще зависи успеха ви в дългосрочен план. Нали, и да имате и най-добрата стратегия, ако въобще има такова нещо като най-добра стратегия, но и да имате така някаква най-добра стратегия, нямате ли адекватен начин по който да менажирате психологията си, да бъдете дисциплинирани и най-малкото, което е да упражнявате стритен риск менеджмент в търговията, пазара много бързо ще ви покаже, че тука така не се прави. Добре. Сега, с оглед на това, да бъдете оптимално ефективни на пазарите, трябва да имате три фази за търговия. Тогава, когато пазар е в тренд, тогава, когато консолидира и тогава, когато спубликуват новини, това е така наречения интрадей трейдинг. Аз, както съм ви го казал това вече, търгувам само тогава, когато пазар е в тренд, стратегиите, с които ще говорим, ще работим в менторинга, са трендови стратегии. Аз в консолидации не обичам да търгувам и от време на време търгувам новини, но тук вече като цяло много зависи какъв е пазара, т.е. какво в момента интересува инвеститорите. Новините са зависимост от пазарния контекст. И цялото това минава под гидата на психологията, дисциплината и субективното разбиране за пазарните движения. Добре. Сега, пропукване на успешния модел. Сега, в този слайд, това, което сме искали да кажем, е следното. Вие знаете, че има една общочовешка сентенция, която гласи, че човек от грешките се учи. Да, де, ама човек от грешките в трейдинга най-много се учи. Защо? Ами, защото грешките тук струват пари. Знаете, като пазар един път ви ударя през ръцете на някакво място, направите тази грешка обаче втори път и пак ви ударя през ръцете, третия път на същата грешка пак ви ударя през ръцете, на четвъртия и на петия път се замислиш дали трябва да влизаш въобще на тая конкретна пазарна ситуация. И в този ред на мисли, това, което тук искам да ви кажа и по никакъв начин да не си правите илюзия с него, е, че на пазарите няма такова нещо като успешен демо трейдър. Такова нещо не съществува. Това нещо, формулирано по малко по-различен начин, сами се сещате, означава, че на демо сметка да се научите да търгувате няма. И масовата грешка, която правят много хора, е да прекарват прекалено дълго време на демо сметката. Защо това е, защо още казвам, че това е грешка? Ами защото като се задържаш на демо сметка, ти се вкараш в един инкубатор, в който нямаш нито психология, нито дисциплина, нито да речем риск менеджмент, защото просто търгуваш с виртуални пари. И колкото повече се задържаш в демо средата, толкова по-трудно ще ти бъде прехода вече в последствие в реалната търговска среда. Тоест, разбирайте го така. До момента, в който не вкарате реални средства от собствения си джоб, с които да търгувате, вие трейдинг нямате абсолютно никаква идея какво значи. И с това пак казвам, по никакъв начин не трябва да си правите каквито идеи илюзии. Най-малкото, което е, знаете, като отидете на демото, колкото и да си казвате, сега съм супер дисциплиниран, ще търгувам по стратегията, ще имам психология, риск менеджмент, така. Вие дълбоко в себе си знаете, че и да ги изпукате тия 100 000 долара, отивате в MetaTrader File Open New Demo Account и ще вкарате пак едни 100 000 евро или долара. Да, но в реална сметка нещата не стоят точно по този начин. Просто идеята ми е, че като търгувате с демо сметки, на хората ни им пука. Тоест, не приемате нещо на сериозно. И един много красноречив пример за това нещо е, сега, що всички в мен търгувате на демо сметки. Всички имате най-вероятно открити демо сметки. Ако ви питам, помните ли на кой инструмент ви беше сключена последната сделка,
много малко от вас ще спомнат на кой последни инструменти, кой сте тръгували. Що това е така? Защото това е демосметка. И на вас не ви пука дали печелите или губите. Така че много е важно да знаете, нали, че на демосметки трейдери няма да станете. Колкото повече се задържате в демосредата, толкова по-труден ще ви бъде в последствие прехода в реалната търговска ситуация. То не е случайно, между другото, вноските за менторинга са ви такива. Сума от $500, $1000 са едни хубави акаунти, с които човек може да започне да се учи. Това са пари, с които чудеса на пазара няма да направите, но все пак е много по-добре да търгуваш с дори $500 с обучителна цел, отколкото да търгуваш с едни 100 000 виртуални пари, обаче да си играеш през цялото време на тука има, тука няма. Така че това е нещо, което е важно и искам да го знаете още от сега. На демосметки трейдери няма да станете. На демосметката има си хора, които хронично си висят на годините и се въртат около кръг, и се въртат в кръг, без да си дават сметка, че по този начин прогрес не се прави и в такива моменти по-скоро по-добре да се откажеш като цяло от самия трейдинг. Добре, и сега, съотношението печалба-загуба, това е важно. Сега, я тук първоначално си го запишете. Запишете си, че отношението печалба-загуба е обратно пропорционално на успеваемостта на стратегията. Отношението печалба-загуба е обратно пропорционално на успеваемостта на стратегията. Тоест, каква е идеята сега? Нека да си представим, че ние сме влезли ето тук, на това ниво, сложили сме си стопа ето тук и тейк профита сме го качили 5 пъти по-далеч от стопа. Тоест това означава търгуваме в отношение 1:5 риск спрямо възвръщаемост. Така. Само че колкото по-голямо ви отношението риск-възвръщаемост, толкова по-ниска ще ви става успеваемостта на стратегията. Т.е. ще ви намалява шанса да познаете с въпросната сделка. Защо това е така? Ами защото, и то е супер логично, е много по-голям шанса пазара от тук да тръгне в нисходяща посока и да достигне това ниво тук, отколкото да тръгне нагоре и да достигне това ниво тук. Просто това разстояние е много по-късо, отколкото горното. Нали така? Тоест, за това е идеята. Колкото по-голямо ви отношението риск-възвръщаемост, толкова по-ниска ще ви бъде успеваемостта на това, което вие всъщност правите. Тук да речем успеваемостта ви ще бъде 30%. Сега, това не означава обаче, че по този начин не може да правите пари на пазара в дългосрочен план. Можете. Защото ако търгувате при 1:5, а имате 30% успеваемост, това рано означава, че от 10 сделки, представете си, при 30% успеваемост, това означава, че имате 3 печеливши и 7 губещи. Тоест, 7-те губещи са повече от 3-те печеливши. Да, ма 3-те печеливши, всяка една е 5 пъти по-голяма от всичките тези 7, които са ви губещи. И по този начин, тъй като просто печалбите са 5 пъти по-големи от губещите, в дългосрочен план реализирате печалба. Това, което обаче, тук искам да знаете и по принцип да го имате предвид, когато се занимавате с финансовите пазари, е следното. Трябва да правите много сериозна разлика между това как едно нещо ви звучи на теория и как това нещо бихте го имплементирали реално на практика. Какво имам предвид? На теория и дори на пръв поглед звучи много хубаво, ми хубаво да не казва да търгувам тогава само в сделки, при които имам отношение 1:10, 1:20, 1:100, защо не, да рискувам един процент, за да спечива 100 пъти това, което имам като риск. Това на теория, нали, пак казвам, че много добре. Практиката обаче е много по-различна. Практиката означава, че като търгувате с стратегия, при която отношението риск-възвръщаемост е високо и на база на това успеваемостта ви падне, стратегиите, които имат ниска успеваемост, имат много лоша тенденция да ви вкарат в големи поредици от печеливши и губещи сделки. Тоест, ако работите с една стратегия, която има успеваемост от порядъка на 30%,
Това означава, че е напълно възможно да направите 15 или 20 поредни губещи сделки. Което, замислете се, знаете ли какво е да направиш 15 поредни пъти пазара ти удари стоп? Това психологически е много сложно да бъде превъзмогнато. Аз не мога да го направя. И аз затова по този начин никога не съм търгувал с такива стратегии. Аз знам примерно и как ти показах преди малко примера, направя ли пета или шеста поредна загуба, знам, че това са ми едни особени моменти в психологията и започвам много добре да се контролирам. И обикновено, даже понякога, това ми случва рядко, но все пак съм го правил, нали, като направя пета или шеста поредна губища сделка и да стана от компютъра, да не гледам пазарите един или два дни, е така да се изчиста, да спра да мисля за това нещо и после се върна към търговията. А тук като търгувате с ниска успеваемост, това означава с ниска успеваемост, която е под 50%, това означава, че вие трябва да бъдете готови да направите 15 или 20 дори и повече поредици от губещи сделки. И това чисто психологически, повярвайте ми, е изключително трудно да бъде направено на пазарите. Затова аз предпочитам и така ще ви карам на търгувате в менторинга в отношение едно към едно риск възвръщаемост. И тук вече целта е успеваемостта да бъде над 50%, за да може да се изкара някаква възвръщаемост на база съответен брой сключени сделки. Има и друг вариант, който е да рискувате повече, за да спечелите по-малко. Примерно търгувате в отношение 3 към 1 полза на загубата, тогава успеваемостта ви може да бъде много висока, но тук също е гадно, защото пък като тръгне да ви удря стоповете, стопа ще бъде 3 пъти по-голямо страната печалба и това, нали, също чисто психологически няма да ви повлияе добре. Така че ви препоръчвам, особено в началото, фокусирайте се, търгувате в отношения едно към едно риск възвръщаемост и се целете към успеваемост, която е над 50%. Това чисто психологически е много по-лесен начин за търговия, отколкото да се вкарате в серии, които са от големи поредици на губещи сделки. Това го имайте предвид, важно е. Добре. Ами, това е лекцията за днес. Благодаря ви за вниманието. И сега знаете, ако имате въпроси, давайте. Нали, пак казвам, за сряда да не забравите, тогава ни е последното занимание. И то е важно, тъй като ще говорим за ще говорим за това какво наричаме реалистично пазарно очакване и връзката между за връзката между доходността и риска. Така, не може да търгуваме едно към две. Не, вижте, вие може да търгувате всякак. Вие може да търгувате едно към 50. Въпросът е, че трябва да знаете, че колкото повече дигате отношението риск-възвръщаемост, толкова повече си пада успеваемостта на стратегията и толкова повече дигате шанса да влизате в поредици от губещи сделки, което психологически не е окей. Можете, просто трябва да знаете, нали, че като имате високо отношение, дори едно към две да е, това означава, че успеваемостта примерно от 60% ще пада на 50. А на 50% успеваемост означава, че може да направиш и 10 поредни губещи сделки, което 10 поредни губещи сделки, чисто психологически, нали, особено пък като си начинаеш, е трудно да бъде превъзмогнато. Тъй, че да. Така, какво направихте след онази загуба преди години? Ами, спомням си, че един месец тогава не исках и да поглеждам пазарите, а пък седмицата, спомням си една седмица, след като ми се беше случило това нещо, чувството е все едно някой да те удари с брадва през лицето. В смисъл, колкото и грубо да прозвучи, в такъв момент това е чувството. В смисъл, почервеняваш целия, не съм блъскал монитор или някакви такива неща, но да, разбирате как съм се чувствал. 7 дни не знаех къде да се намирам в общите линии, после един месец ме държа, но в последствие се върнах. Върнах се към пазарите, защото си дадох много ясната сметка, че за тази загуба не е бил виновен пазар, а съм си бил виновен аз. И от тогава до ден днешен на мене си ми седи на база на тази ситуация една много сериозна обица на ухото. И е това, което ви казах, нали, преди малко си го говорихме, че
А в момента, в който тръгна да правя пета, шеста поредна губеща сделка, ставам. Защото знам, че това са ми тези тънки моменти, които са напрецакали в миналото и сега поне нали, знаеш какво трябва да направиш. И пък, нали, това, което ви казах и при малко си също го обяснявахме в слайдовете, в трейдинга истината е, че човек от грешките се учи. Тоест, докато не го изпиташ на собствения си гръб, това нещо какво означава, колкото и да ти го говорят, колкото и да го четеш по книгите, ти няма да разбереш какво е. Докато не те удари през гърба по малко по-жесток начин пазара, нали, няма да разбереш за какво и да речи. Това ми е идеята. Като насякъде. Така, в началото с каква стратегия започнахте? Ами, най-в началото съм започвал с стратегии, които са за индикатори. Аз в началото много харесвах стохастичния осцилатор и го търгувах много на свърхкупен и свърхпродаден пазар. Обаче видях, че индикаторите и това, което ви го говорих миналия път, не са кой знае колко ефективни на финансовите пазари. После пък известен период от време търгувах фигурите и аз също от фигурите открих така наречената търговия и анализ на ценовото движение. Това е начинът, по който търгувам на пазарите и до ден днешен. Така че да, и това е нещо, с което по никакъв начин не съм го изменил последните години. Така, голяма грешка ли е, че не си слагам стоп лос? Напълно разбирам, че мога да загубя целия залог, но до сега мисля, че ми е провървяло и тренда се е връщал в посоката, която го търгувам. Грешка е, да. Грешка е, защото чисто статистически се някога ще влезете в сделка, след което тренда директно ще обърне. Тоест, търговията без стоп, това е, между другото ще ви го кажа така, това е едно от най- примамливите и изключителни неща в трейдинга, които ще ви се случат. И в същото време това е едно от най-болезнените такива. Защо това е така? Защото като нямаш стоп, това е, представете си, ето това, което го говорихме тук на слайда. Това е ето този вариант тук. Тоест, рискувате повече, за да спечелите по-малко. И търговията без стоп, това концепцията е така. При търговията без стоп вашата цел е, нали, да влезете, т.е. да продадете тук с take profit тук и да не сложите стоп. Т.е. обръщате отношението риск-възвръщаемост, т.е. стопа ви да речем до някъде в безкрайността, то това е еквивалент да не сложи стоп. И по този начин успеваемостта ти е много висока, защото пазара дори да направи така, той рано или късно, примерно ще се върне, ще удари take profit-а. Да, бе, ама чисто статистически се някога ще влезете в такава сделка, след която пазара генерално ще обърне тренда. Тоест, от тук, примерно, ако сте влезли, ще тръгне директно нагоре и директно ще си генерално обърне посоката и по този начин ще загубите всичко. Така че да, търговията без стоп в краткосрочен план е много сладка. Повярвайте ми, бил съм на това място, много добре знам за какво говоря, но в дългосрочен план може много жестоко. И то не може, най-вероятно ще ви опари много жестоко някой. Защото, нали, пак казвам, все някога ще влезеш в такъв момент на графиката, където пазара ще обърне генерално посоката. Добре. Това ви дисциплинира, може би. О, да, абсолютно. Дисциплиниран. То това е като боя, нали знаете. Така, ако имаме 5 поредни губещи сделки с 1:1, резонно ли е да вдигнем процента на сделка? Така, ако имаме 5 поредни губещи сделки с 1:1, резонно ли е да вдигнем процента на сделка? Не, по никакъв начин. По никакъв начин, защото напълно възможно да направите 6-та, 7-та, 8-та, също така. Така че, вижте, най-големия проблем, най-голямата грешка всъщност, която може да направите е, като имате поредни губещи сделки, е да започнете да дигате риска. С цел да избивате загубата. Е това, което и аз съм направил. Нали, аз съм дигнал риска с идеята да избия поредните, предишните 6 такива губещи сделки. Така че не. Имате ли си 6 или колкото и да имате поредни сделки, винаги си давайте фиксирания риск на сделка, без ни да го дигате, защото това нещо само по себе си води до води до неблагоприятни ситуации.
Така, риск възвръщаемост 1 към 50, си е като да залагаю за спорт. Да, абсолютно вярно. Точно така. Без топ, да, точно да. Без топ вече, защото отиват малко повече към хазартна дейност, отколкото към това, което се предполага да правим като, като трейдери. Така, какво бихте коментирали за графиката от днес, долар и иена? Ами, я да видиме. Долар и иена. Ами, тук имаше една глава и рамене. Я да видиме. Ето тука. Която след момента, в който се катализира сделката, продължи нагоре и тук е ударила стоп. Т.е. тази глава и рамене не е изпълнена. Долара доста рязко си качва нагоре. Така че, да, това е, това е моят коментар. Така, какво мислите за тиктокърите и каква е тяхната цел всъщност? Ами, честно да ви кажа, нямам никаква представа. Сега обикновено ще ви кажа, защото аз се занимавам с обучение вече от доста време, от 2017 година началото, скоро ще станат 5 години. И по принцип покрива обучението и покрива моята търговия съм видял доста неща на пазарите. И това, което със сигурно ще ви кажа, е, че когато някой стане срещу вас и почне да ви говори как от трейдинга разбираш ти можеш да изкараш милиони и как тук с 3-4 месеца търговия с $1000 ще станеш мултимилионер, обикновено като има такъв агресивен маркетинг, или се опитат да ви побутат някой курс да си купите или да се абонирате с някакви сигнали, т.е. да плащат да ви казват какво, какво вие да правите. Така че имайте предвид, че в трейдинга, професионалният трейдинг, сериозният трейдинг е това, което ще обясням и другия път, нещата не стоят по този начин. Нали? Тук идеята не е, нали, с $1000, $2000 да си сложиш на прекомерно висок риск, мислики си, че ще забогатееш на пазарите за отрицателно време. Не е това смисъл на трейдинг. И обикновено поне аз съм останал с такова впечатление, че когато хора нали, стоят и ви... примерно, ако напишете, и това предполагам всички сте го виждали, като напишете в YouTube Forex Trading или Stocks Trading, се появяват един мученца на по 18-19 години, които ви обясняват как с $5000 станали милионери на финансовите пазари, или пък някой ви обяснява как на пазара било реалистично да правиш по 1% възвръщаемост на ден. Вие знаете ли какво да правите по 1% възвръщаемост на ден? Вие ако това го задържите за 5 години, ще биете Бъфет, ще биете Мъск, ще биете и Бил Гейтс по състояние. Нали, това са някакви имагинерни неща на пазарите. Така че да, обикновено тези неща или се опитат да ви пробутат някой курс или да се абонирате за някакви сигнали за търговия. Просто идеята ми е, че в професионалния трейдинг нещата не стоят по този начин. И другия път е това нещо, за да си сгубите пъзла по-добре в главите, ще го обясниме в сряда. Така, благодаря. Просто сте уникален. И аз благодаря за думите. Радвам се, че ви харесват обученията. Така. И аз благодаря. BitConnect, ако някой си спомня. Да, и там беше нещо такова, ама там, доколкото помня, беше някаква пирамида финансова, нещо от събрадъка на OneCoin ми останало в главата именно с тези BitConnect. Ама да, спомням се, че специално за тях имах един приятел, който ми пускаше клипчета в YouTube как разни хора танцуват в едни зали и са супер щастливи, че ще изкарат много бързо пари, ама в света и по-скоро в живота знаете, че нещата не се случат по този начин. Така че да, добре, хубаво. Няма защо. Ами добре, няма повече въпроси за днес. С вас ще се видим отново в... сряда. Знаете, ако нещо имате въпроси, имате ми имейла, ще пишете. Добре, желая приятна вечер и до скоро. Чао!